Мащабен ремонт тече по пътя между селата Кръстина и Винарско в община Камено, който не е ремонтиран от десетилетия. Отсечката е част от републиканската пътна мрежа и от стратегическо значение. Районът около нея е значим земеделски център, богат на чернозем. На територията на общината дейността си развива и най-големият износител на зърно в страната. Всички гондоли и тежки камиони минават по този път, както и цистерните на близката нефтопреработвателна рафинерия. Фирмите копаят някъде около метър и половина в чернозема до достигане до жълта през здрава почва и вече се засипва с скална маса, нали, с чакъл и според мен това ще стане един много здрав път, който ще отговаря на изискванията на превозните средства, които минават през него. До няколко дни ще започне преустройството и на отсечката Русокастро-Трояново. Проектът също е със стратегическо значение, тъй като включва изграждането на път до средновековната крепост Русокастро, исторически и археологически център, обект на дългогодишни проучвания. С което мисля, че ще засилим интереса към крепостта и потока от туристи и хора, които все повече и повече започват да посещават тази наистина уникална историческа ценност за България. Срокът за изпълнение на ремонта на отсечката Кръстина-Винарско е до юни. Обмисля се и строителството на път на детелина край село Вратица.